При нас е Пламен Донев, старши менеджер в Deloitte България. Добро утро и добре дошли. Добро утро. Ето чухме председателя на Асоциацията на производителите на рибни продукти, Йордан Господинов, който подкрепя намаляването на ДДС за всички храни от 20 на 9%. Между другото, на Тристранния съвет вчера от Българската стопанска камара направиха същото предложение. ДДС за храните да падне от 20 на 9%. Сега, какви биха били мотивите за и против това предложение? Сега първо да отбележа, че изгледах с интерес интервюто на господина от Рибната асоциация, но не съм запознат с конкретната статистика, която той казва за Румъния. Това, което мога да кажа, са обобщени данни от правени проучвания по държавите, че намалението на ставката на ДДС с определен процент не се отразява автоматично в намаление на цената със същия процент. Зависи от ситуацията икономическата, може въобще да няма намаление на цените, или ако има, то да е с далеч по-малък процент, отколкото намалената ставка. В този смисъл, част от коментарите на вчерашния тристранен съвет бяха от гледна точка на това колко засилен контрол трябва да има, така че ако падне ставката с 11% от 20 до 9, както казвате, контролният орган да проследи, че намалението на цената ще бъде със същия процент. Това общо взето са неща, които са доста далече и от практиката, и от здравия смисъл, тъй като цената, по която един търговец продава, е абсолютно свободно определена и клиента решава дали иска да купи от него или не. Поне съм съгласен с това нещо, че контролните мерки в тази част не могат да гарантират някаква желана посока на корекция на цените. Не става по този начин. Също така вчера са се чули различни мнения за и против намалението на ставката за храните. Големият аргумент против е това, че автоматично ще има загуба на съществени бюджетни приходи. Сега пак казвам, някаква конкретна справка от Румъния, не знам, не съм проверил тази статистика, не мога да потвърдя дали е вярна или не. Да, защото господинов каза точно обратното, че намалението на ДДС и светливо сектора съответно са се повишили приходите от този данък. Да, обаче кой сектор? Конкретно за рибните продукти? Или за всички храни. Предложението вчера на Тристранния съвет е било за всички храни да се намали ставката на ДДС. Нещо, което със сигурност ще доведе до огром, даже не знам какъв е разчета, говорим за стотици милиони намаления на бюджетните приходи, които трябва да бъдат по някакъв начин компенсиране, тъй като и сегашното служебно правителство, и заявките на следващото редовно правителство са в посока на това, че няма да има намаление на бюджетните разходи. И в този смисъл всяка една дупка в бюджета, особено когато е в огромни размери, ще доведе до увеличение на бюджетния дефицит на държавния дълг. Има обаче една логика при определянето на диференцираните ставки по ДДС в Европейския съюз. И тя е това да важи само за стоки от първа необходимост. Ако приемам, че в България в момента 9% ДДС има за виното и бирата в ресторантите, а няма за храните и лекарствата. Това, да, с право ли хората могат да упрекват политиците за това? Валиден аргумент, абсолютно съм съгласен с вас. И тук по-скоро проблема е защо беше дадено изключението миналата година, предвид пандемичната ситуация, за определени сектори. От тогава беше ясно, че веднъж ако бъде отворена вратата, всякакви други сектори ще желаят и ще имат резон да искат намалените ставки да важат и за тях. Затова тук решението е, или както казвате, общо за всички продукти, от първа необходимост, всички хранителни продукти, или точно обратното, връщане на единна ставка 20% за абсолютно всички стоки и услуги. Има и още едно екзотично, може би, а може би не, вие ще кажете предложение, от КНСБ предложиха да се намали общата ставка на ДДС в България от 20 на 15%. Това е едно от притеснителните предложения, тъй като то е свързано с така наречената концепция 15-15-15. 15% ДДС, 15% корпоративен данък, т.е. увеличаване на корпоративния данък и 15% личен данък за така хората с по-високи доходи. Това би означавало тотална промяна на съществуващата България данъчна система. Нещо, което, разбира се, може да дадат много аргументи. Аз лично съм в позицията против подобна генерална промяна, но със сигурност не може да бъде подхвърлено по този начин, особено пък на формат за синдикати, тристранно сътрудничество, такива идеи за принцип на генерална промяна на данъчната система. Всички участници на вчерашното заседание на Националния съвет за тристранно сътрудничество са подкрепили промените в закона за акцизите и данъчните складове с изключение на КРИБ. Знаете ли какви са мотивите за това конфедерацията да не подкрепи тези промени?
Сега, един общ коментар. Огромната част от предложените промени, в момента това са проекти, разработени от служебното правителство, са технически. И те са смислени. Те са разработени от методолозите в Министерството на финансите, съответно в НАПИ, Агенция Митници. А това са същия пакет от предложения, които ние с вас сме коментирали тук преди месец-два. А така че в техническата си част нещата са общо взето ясни и те са стиковани и ще минат. А проблема е в някои по-скоро политически аспект от гледна точка на това, което си говорим, е системата, данъчната система и логиката. Така че аз конкретно за закона за акцизите не мога да кажа нищо, но това е причината някои от участниците на този тристранен съвет да са против някои от законите. Политически аспекти, особености на предложение. Не в техническата им част. Толкова. Предполагам, че когато законопроектите започнат да се обсъждат в Народното събрание, ще стане така тема на дебати възможното намаление на акцизите върху природния газ и други енергийни ресурси предвид високите им цени. Някои европейски държави направиха това. България, разбира се, нямаше работещ парламент в последните 1-2 месеца и нямаше как да пристъпи. Затова се наложи с компенсиране на бизнеса да се върнат част от парите, но евентуално намаление на акцизите. Вариант ли е? Категорично е вариант. Стига да бъдат спазани правилата, дерогациите, които са позволени от Европейска съюз и предвид тази енергийна криза, която се случва в Европа. Това е един от възможните варианти, безспорно. Но както и ви отбелязахте, това такива по-задълбочени дебати могат да станат само в рамките на вече работещ парламент. От БТПП, между другото, предложиха нещо конкретно, да се определи 0 лева акцизна ставка за мегаватт час електроенергия, която е произведена от предприятията за собствени нужди. Разбрах за това предложение. Доколкото разбирам, това предложение обаче не е съобразено с възможните дерогации, т.е. възможните отклонения от европейските акцизни режими. Технически въпрос трябва да се додискутира. Да преминем към закона за корпоративното подоходно облагане и идеите, които се хвърлиха на вчерашната тристранка. Най-интересното е, че от КНСБ настояват данък печалба в България да стане 15%. Коментарът ви. Както казах, това първо изключително сериозно предложение. Не е формата тристранно сътрудничество за синдикати да се говорят подобни неща. Те нямат никакво отношение към синдикатите на първо място. Аз бих погледнал на този въпрос от гледна точка на политическа, икономическа философия и идеология. Както може би всички са забелязали в хода на преговорите за бъдещото коалиционно правителство, по-скоро се акцентираше върху точките на пресичане, на общите идеи, отколкото на различията. И общо взето, аз поне останах с впечатление, че са лишени от и ясна принципна идеологическа основа всички тези разговори. В този контекст поставяме и 15% данък печалба. Ако трябва аз да позиционирам в някаква координатна система това предложение, това е абсолютно левичарско предложение, което търси да събере повече пари от работещия бизнес и от чистия белия бизнес, този, който се декларира доходите и печалбите, с цел да запълни определени бюджетни дупки. Това е много притеснително, подобна силен удар върху облагането на бизнеса и определено ще подейства негативно върху инвестициите. Левичарско предложение казвате, но да внесем още един нюанс. Глобалният данък, към който страните от Организацията за икономическо сътрудничество и развитие се насочват, ще доведе до облагане на печалбите на международните компании, до едно допълнително облагане. И може да се получи така, че тези 10%, които сме в момента данък печалба в България, да се окажат повече, когато печалбата на тази компания бъде обложена допълнително в родината и майка. Тогава няма ли да се дебата да стане по-интересен и валиден? Трябва ли да се дигне данък печалба на 15% за всички компании в България? Аз разбирам, че този аргумент вече е бил повдигнат на вчерашните дискусии, само че ясно да отбележа, че едната тема няма нищо общо с другата. Това международно облагане на огромните корпорации, особено в сферата на информационни технологии, интернетския бизнес и така нататък, големите технологични компании, ще засегне най-вече тях и техните подразделения, техния бизнес в съответната държава в България. Тоест за чисто българските фирми
тези 15%, както вие го нарекохте, глобален данък, по никакъв начин няма да са приложими. Тоест нещо с конкретна, ограничена приложимост, с цел да не търсят големите международни корпорации в технологичния сектор удобни пристанища, в които да спестяват данъци. И тази тема няма нищо общо с нашата вътрешна система за данъчно облагане. Ами темата е следната, че част от данъка, вместо да остава в България, ако ние не повишим тук 15%, ами с 10%, той ще отива в страната майка на компанията. Това, пак казвам, касае само големите международни компании. Дори и по-настоящем, в България 80% корпоративен данък, има допълнителен 5% данък дивиденд, когато той се плаща към фирми извън Европейския съюз или към физически лица, независимо къде се намират те. Така че, ако гледаме общата данъчна тежест, тя и сега е 10 плюс 5, общо 15. Но отново, самото повишаване, то значително с 50% на данъчната тежест, това е категоричен удар върху планирани инвестиции и създава несигурност, несигурна бизнес среда. Благодаря ви много за това участие. Пламен Донев, старши менеджер в Deloitte България.